17 ден и 3 нови глагола на испански. В този случай ще научим какво означава creer, dudar, imaginar. Creer е да мисля или да вярвам. Например, creo que me equivoqué. Creo que me equivoqué означава мисля, че сбърках. Но ако го използвате като siempre creyenti, тогава превода е винаги вярвах в теб. Dudar е да се съмнявам. Например, nunca dudé de ti. Никога се съмнявах от теб. Не се съмнявах никога от теб. И третия глагол е imaginar. Imaginar е да се представиш нещо. Например, imagina vivir en Suiza. Представи си да живееш в Швейцария. Пишете, ако имате коментари, ако нещо не се разбира. Ще качвам повече видеа по-подробно с спрягането на глаголи в сегашно време, в минало и бъдеще. Но тези искам да са по-кратки, така само за да видите какво означават 3 глагола в кратки видеа. Besos!